Флоренция – люлката на Ренесанса, където днес музеите, изкуството и архитектурата разказват историята на човешкия възход. Това е моето четвърто идване във Флоренция и ще ви отведа на купола на Брунелески и на по-малко посещавани места, които съхраняват изкуството на една от най-емблематичните личности от епохата на Ренесанса – Микеланджело. Преди да се потопим в света на Микеланджело, ще погледнем Флоренция от 600 годишното инженерно чудо на Ренесанса – куполът на Брунелески. След изкачените 463 стъпала при температура на въздуха 38 градуса, гледката и преживяването си заслужават. ,5 метра и половина е вътрешният диаметър на купола. Височината от земята до фенера е 116 метра. 40 тона е тежестта на цялата структура. Строежът започва на 7 август 1420 година. Близо 2 милиона са използваните работни часове до завършването на 31 август 1436 година. Куполът е покрит с над 4 милиона червени тухли. Впечатляващо и респектиращо. Националният музей Барджело съхранява и представя средновековно и ренесансово изкуство. Заема сградата на историческия палацо Дел Подеста, основан е през 1865 година и е първият национален музей на Италия. Именно тук, през 1298 година, Подеста Канте Габриели от Губио осъжда Данте Алигиери на изгнание. Дворът и лоджията на Барджело са дом на изключителна колекция от гербове, оставени от капитаните на народа, Подеста и съдиите. Според законите от онази епоха, само тези благородници, които са носили титлата рицар, граф или маркиз, са имали право да заемат тези длъжности, независимо дали са гвелфи или гибелини. От основаването си колекцията на Барджело съхранява някои от най-важните произведения на ренесансовата скулптура. Шедьоври на Донателло, Лука де ла Робия, Андреа Верокио, Джамболоня, Бенвенуто Челини и Микеланджело Буонароти. Всички те били част от колекцията на фамилия Медичи. Тук са изложени 4 статуи на Микеланджело – Бакхус, Тондо Пити, Брут и Давид Аполон. Бакхус се смята за едно от най-важните произведения на младия Микеланджело,
което той създава под влияние на античната скулптура. Поръчана е от кардинал Рафаеле Риарио, който не я харесва. Закупена е през 1501 година от банкера Якопо Гали. По-късно медичите я откупили за 240 дуката през 1572. Микеланджело изобразява пияният бог на виното, придружен от сатир. Давид Аполон е скулптура, поръчана от Бачо Валори, който бил яростен губернатор, наложен на Флоренция от папа Климент VII. Бачо Валори бил обвинен в държавна измяна и обезглавен по заповед на Козимо I де Медичи. Скулптурата, заедно с конфискуваното имущество, преминала във владение на херцога на Флоренция. Тъй като статуята е недовършена, това затруднява и точното идентифициране на обекта, което е породено и от разногласия между древните източници. Ако за Вазари това е Аполон, който изважда стрела от колчана си, то в описа на Козимо I се споменава като Давид с главата на Голиат в краката му. В резултат на това критиците единодушно дават на скулптурата двойно име. Пити е творба на Микеланджело от 1505 година. Скулптурата изобразява Мария, която седи на пейка, държи книга и прегръща сина си. Той изпълва цялата композиция, но тъй като тондото не е идеално кръгло, а овално, главата на Мария се простира до някъде извън неговите граници. Цялата група не изглежда претоварена. Той опира десния си лакът на книгата, която символизира мъдростта. Йоан Кръстител едва се вижда на дясното рамо на майката. Той изглежда е успял да привлече вниманието на Мадоната и тя е изобразена гледаща назад към него. Освен една от най-представителните колекции от готически и ренесансови скулптури, музеят Барджело представя и приложните изкуства от епохата на Ренесанса. Предмети от емайл, слонова кост. Музеят съхранява забележителна колекция от порцелан на фамилия Медичи, известен с това, че е първият европейски порцелан с мека паста, произведен между приблизително 1575 и 1587 година под патронажа на Франческо I де Медичи. Това пионерско начинание имало за цел да възпроизведе желания китайски порцелан. Залата е отворена след ремонт през юни 2024 година и показва над 400 керамични съда. Колекцията включва произведения от известни керамични центрове като Урбино, Фаенца и Флоренция. Отправяме се към капела Медичи, където ще ви срещна с други емблематични творби на Микеланджело. Параклисът на принципите е изграден по идея на Козимо I. Първият проект за Параклиса е дело на Джорджо Вазари, но строителните работи не започват до управлението на великия херцог Фернандо I. Проектът, избран с конкурс през 1602 година, е изработен от Дон Джовани Медичи в сътрудничество с Матео Никети. Подовата настилка от полускъпоценни камъни на Параклиса е завършена едва през 1962 година. Разкошната осмоъгълна зала, широка 28 метра, е овенчана с купол с височина 59 метра, вторият по големина в града след купола на Брунелески. Фреските вътре, в свода, изобразяващи сцени от Стария и Новия Завет, са изографисани от Пиетро Бенвенути през 1828 и 1837 година.
Параклисът представлява първия пример за мозаична инкрустация, изработена изцяло от мрамор и полускъпоценни камъни. Осмоъгълният мавзолей съдържа кинотафи на великите херцози на Тоскана. Саркофазите са големи реликвари от порфир и сив гранит. Олтарът е украсен с комесо пана от полускъпоценни камъни. Техниката Есиомесо Фиорентино получава своето развитие и нов тласък по време на управлението на Медичите, когато е доведена до съвършенство от майсторите на фабриката Опифичио, а създадените от тях произведения на изкуството стават известни като Опера ди Конси Медичи. Новата сакристия е частта от капела Медичи, над която работи Микеланджело. Построена е по заповед на папа Лъв X, за да съхранява тленните останки на Джулиано и Лоренцо Медичи. Саркофагът с тленните останки на Лоренцо и Джулиано Медичи е увенчан с 3 скулптури. В средата е Мадоната с младенеца от Микеланджело, създадена през 1521 година. Вляво е Свети Козма, дело на Джовани Монторсоли, а вдясно Свети Дамян от Рафаело да Монтелупо. Скулптурите са поставени над гробницата от Джорджо Вазари през 1554 година. Куполът видимо е вдъхновен от Пантеона. Микеланджело е изваял саркофага на херцога на Урбино през последните години от живота му във Флоренция. Лоренцо е изобразен дълбоко замислен, което съответства на алегориите на времето, разположени от двете страни на неговия саркофаг. Утрото сякаш се събужда от летаргията на съня, докато вечерта се кани да заспи. Братът на папа Лъв X, херцогът на Немур, е изобразен от Микеланджело като военен капитан, който държи командния щаб. Върху свитъците на саркофага лежат легнали статуи на деня и нощта, които ни напомнят за неумолимия ход на времето. Денят е изобразен като силен мъж с незавършено лице. Нощта е млада спяща жена с гладко, лъскаво тяло. Съвършвам деня вече традиционно в историческото кафе Джили. А после време за сбогуване с Флоренция и съзерцание на Пияца дела Синьория, потопена в нестихващия и монотонен шум на тълпите от хора на фона на спускащото се слънце.